А я спазах да ни идат до ушите на четниците населението, та да нема подозрение, оти подозрение към нас не можеше да има. И аз можех и трябваше да подозирам, но мене не. Така пролета, на 8-та година, ги спреха дни целени по подозрение. Они сака да дойдат на пазар да продават пипер. И аз ги спрех по подозрение, им кажах да си го веят пиперот. Още ли си го веяме пиперот, господине? Още, още. Още. Айде, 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 цели от пипер. Ами оти? Еми, повисейте. Мирум да се сетите сами. Нема нищо. А, помислете, помислете. Нема чулам, Джонам, човек да нема нищо. А? Що знаеш ти? Този Николо... Он... Николо... Ти... Оти за откуп... А гърлък... За киркаси, кога я женише. А? Много пари вземал. От татко му на момчето... Откуп за керка си. Аха, откуп, а гърлък, венчанина. Верно е това, Николо? Верно. Ти взева откуп за керка си? Взимах. Колко? Къде 15 лири. Оти. Така? Не си чул за моята заповед да не се взева откуп? Не съм. Не си? Не съм. Що да го правим това? Абре, що да го правим това? Да се глоби. Да се отепа. Так, кажете, що да го правим това? Тепайте ги, бре. Да се отепа. Дай да отепаме тоя, да убием оня. Дай да ги избиме. Сите да ги избиме. Чекай, бре, ти направи сметка. Ако не беше така, да кажем, да Шеолевски излезе и го отепае, оти го предаде. Порано излезе караджата и на него го отепае. Ристо Ботев така. Значи Димитър така. Гоци Делчев също така. Ей, ние сега. На така и на така. Клетва има дадено. Кой има клетва дадено? Кога не изпълни сам, ти си я даде присъдата. Смърт. Така е, Пупка. Трябва да си богат и то човек. Богат. Голакот го викат. Никола Голакот, ама много богат. Ако днеска пуштим, то богатиот. Yeah. Утре друг нема да изпълни. То другиот ке биде беден. Зато богатиот да си оди поредът и толкова. Пупка, Танасе, ешо ви нема на вас по цели усет. Шо сакаш ти, бре? Да се глоби? Според кондиката? Утре вечер 100 лири пари, детето тук. 100 лири пари, утре вечер тук. Не утре вечер, не другата вечер, третата вечер. Един ден трябва да одам до там. Другият ден пари трябва да търсам. Третият ден тук да се вратам. Три дена ки чекаш. А... Ако сакаш да погубиш детето, по-арно да не отдам да се мъчам душата. Арно, нема, нема. Айде, беги. Пощайте ми мене. Че отдам на некоя човек, кой го мразите и на кой му те е инат.
ще го изпитам и ще дойдам при вас да ви го кажа. Добре, секретаре, що ти кажеш сега? Нямам що да кажам. Он, кога е готов за нас да прави шпионлук, он ки е готов и за всекой друг. Хайде, вземай го и го кескай!